Предвижда се цялостно обновяване на сградата, като най-належащ е ремонтът на покрива. Държавата би следвало да осигури 45% от необходимата сума, а за общината остават около 102 хиляди лева. Детската градина е избрана, защото в другите села, където има детски градини, в Цетново, в Новград, в Караманово, има извършени ремонти и остана последната детска градина, която е на територията на общината действаща, да бъде извършен ремонт. Община Ценово е кандидатствала по проекта на 2 януари. Стремежите са най-голямата детска градина в общината да бъде ремонтирана и обновена още тази година. Детска градина Щастливо детство е строена през 1989 година и се състои от 2 етажа, на които може да се помещава деца, но преди години е имало 2 групи, но сега в момента работим само с една смесена група с деца от 3 до 7 годишна възраст, една смесена група. Децата в градината са само от Долна Студена, а за тях се грижи екип от 7 души, 2 педагози и 5 помощен персонал. В село Долна Студена има много млади хора. Ние сме градината, която има най-много деца. Крайният срок Ценовската градина да бъде одобрена по проекта на Красива България е началото на април месец тази година. Честит!